Днес бих дала глас на всички, които никога не са го имали. Доста клиширан отговор, но може би повече бих се съсредоточила върху всички, които не са имали глас исторически, не са били в архива, изчезнали след историята, но са били част от нея. В моята работа доста често си мисля точно за тези хора без гласовете, или по-скоро са загубените гласове, които не са били чути или са били изтрити, били са документирани под някаква форма фотографска или документална в архивът, но не с думите, с които са разказвали историите си. И мисля, че не само в контекста на България, но и така в по-широк контекст на Европа или света, мисля, че гласът трябва да отиде точно при тези хора, които са част от историята, но които не са могли да я напишат, които не са имали достъп до това да пишат тази история. В практиката си също разглеждам доста идеи около това как да работим с архив или как да преработваме един архив. И ако ние погледнем който е архив, особено един такъв, който е държавен, ние можем да видим, че всъщност става пълно всякакви гласове, но тези гласове разказват много конкретна история, придържат се към много конкретна рамка и всъщност продуцират миналото, продуцират историята, продуцират това, което си мислим, че е било преди. Затова аз мисля, че е много важно да преразглеждаме точно такива източници на много голяма власт и контрол, написани с конкретен наратив, и да търсим гласовете между тях, тези, които не са влезнали, или които са набързо споменати, или които са описани така като лошите герои в тези архиви или в тези истории. И мисля, че може би да, хората, които са извън тези истории. Лично в моята практика това са хората, които са преживели политическо насилие през комунизма, хората, които са се борили по някакъв начин, дали с политическите си убеждения или с музиката, която са слушали, дрехите, които са носили, които са били забранени от режима, с сексуалността, която са имали също така. Може би тези всичките хора, които по някакъв начин до такава степен са изтрити от историята от архива, че ние се чудим дали изобщо са съществували, какво става за тяхните гласове. Те са още по-далече от идеята за съществуване дори.